Здравейте, приятели! Реших и днес на път към вкъщи да мина покрай прословутия от вчера блок 262 в квартал Надежда, който е облепен с изолация по оперативна програма регионално развитие на обща стойност 51-2-3 милиона лева, които са съфинансирани от европейските фондове на обща стойност около 38 милиона, нали цитирам по памет сумите. Това, което вчера пропуснах да ви кажа, е нещо много интересно и затова искам да допълня информацията, да не съм скрил нищо, което знам и което е достъпно с няколко клика, дето се казва в интернет. Самия блок, този вход В на блока, саниран, така нареченото саниране, струва 262 000 лева, ако не греша. Обърнете внимание, това е само един вход от един блок, който има. Сега ще ви го покажа. Обръщам камерата. Ето го блока. Може да видите колко е дълъг. Продължава нататък. Една малка китайска стена. Та, само един вход от този блок струва 262 000 лева. Тоест, ако приемем тази сума за реална, което разбира се е много силно спорно и съмнително, по-късно ще ви обясня защо това е така, един нормален средно голям софийски блок с 4 входа би струвал около милион. Ето в момента тече строителна дейност тук. Виждате, изнасят, в момента слагат някакво скеле. Това, което аз ще направя за вас е, ще проследя дали цялата мазилка, поне от тази страна, цялата топлоизолация ще бъде, ето отгоре от 8-ми етаж до първи етаж ще бъде подменена или само ще закърпят това, което вчера е оня ден вече или по-оня ден от силния вятър е паднало. Между другото, като се загледам, виждам горе на последния ред, където са останали няколко платна стиропор, последните два реда всъщност са хванати с дюбели. Би трябвало всички да са така надолу, но не са. И доколкото виждам, не е изчистена боята или там с каквото е била намазана първоначално мазилката на блока, което със сигурност допринася за това лепилото, с което са лепени стиропорите, да се хване по-лошо. Но да се върнем на... Само да обърна камерата. Здравейте! Да се върнем на стойността. 262 000 лева струва един вход от един блок на 8 етажа. И аз допуснах, че общо един средно голям софийски блок, 4-5 етажа, с 4-5 входа би струвал около милион. Ето отново, сега ще ви покажа. Цялата сума, както казах, поне обявена на информационната табела на този блок, е 51-2 милиона. Тоест, какво означава това? Един блок, 1 милион. Цялата сума може да помогне за облепването с стиропор на не повече от 50 блока в София. Максимум. Така, това какво означава? Обръщам обратно камерата. Това означава, че целият този шум, цялата тази медийна истерия около това ГЕРБ санират жилищата е всъщност един въздух под налягане, който има за цел единствено да купува гласове. Нищо повече. Тези пари се използват от наклоблаците с цел купуване на гласове. Втората функция, която се изпълнява с тези пари, сега ще ви покажа пак информационната табела и после ще се върна на темата. Ето е отново информационната табела, ако вчера нещо не е станало ясно. Всичко пише тук, колко струва, кой е изпълнителя, колко струва конкретния вход. Обща стойност на инвестицията 296, не 262, извинявайте, 296 лева струва това, което в момента виждаме, че се извършва след като вятъра го събори. Съфинансираното от Европа е 227 000 лева.
Така, продължаваме нататък. Както казах, тези пари, дошли от българския и европейския данъкоплатец, са нищо друго, освен схема за купуване на гласове. Прави се пропаганда, прави се внушението, че ГЕРБ по този начин едва ли не решават жилищната криза в България, защото такава криза неминуемо предстои. Всички тези блокове, ето сега ще ви направя на ефекта на матрицата, и аз съм в една малка част от Надежда, Надежда 2, там се намирам в момента. Всички тези блокове, строени преди 30-40 години, с живот не повече от 60-70 години, съвсем скоро ще представляват сериозен проблем за решаване. Облепването на тези блокове с стиропори не помага за решаването на този проблем. Помага единствено и само естетически до първия силен порив на вятъра. Така, т.е. така нареченото от ГЕРБ саниране, така нареченото от ГЕРБ грижа за жилище, за домовете на българските граждани, е просто медиен балон, предназначен да увеличава тяхното влияние пропагандно и в крайна сметка купуване на гласове. Друг интересен момент обаче от това за мен лично корупционно изразходване на средства е въпросът кой и как харчи тези милиони. Наскоро имаше един голям скандал, ако си спомняте, Кумгейт, или как там го наричаха, с един от депутатите от ГЕРБ, Делян Добрев. Действото се развиваше в Хасково, ако не греша. Ако разпитате малко хора, които са в този бизнес, както направих аз да се информирам, ще ви стане ясно, че схемата, по която се кандидатства, при която има отворени обществени поръчки, е елементарна. 15, 20 до 30% на всяко плащане трябва да се върнат обратно към фирми, които са посочени преди това, като по този начин се буквално присвояват средства на данъкоплатците. И за да потвърда така моето съмнение, че става дума за схеми, при които огромен процент от тези пари потъват във фирми близки около ГЕРБ, не казвам, че това е корупция, но просто огромна част от тези средства се насочват към такива фирми. Ще ви покажа няколко заглавия от сайта Bivol. Информацията там е проверима. Ако някой се чувства обиден или засегнат от невярна информация, може да потърси решението на този проблем по съдебен ред. Но след като до сега се мълчи, очевидно има нещо вярно в тази информация. Сега ще ви покажа. Ето. Така. Ще ви прочета няколко заглавия. Зет на Делян Добрев е в топ 3 на санирането. Млад приятел на сина на Теменушка Петкова върти обществени поръчки за милиони. Само 28 милиона лева обществени поръчки са минали през Dream Team-а на Ангелкова. И така нататък. Това не е едно единствено заглавие. Това са няколко такива заглавия, които на практика посочват, че десетки милиони левове по тези програми за регионално развитие от европейските фондове и пари на данъкоплатците потъват в фирми близки до управляващата партия. Партията, която е на власт от много години, вече трети мандат управлява. И интересното в случая е, за да затворим цялата тази тема за сега, интересно случай, ако наистина един такъв ход струва 300 000 лева, 300 000 лева, всеки може сам да изчисли колко приблизително струва квадратния метър според фирмата изпълнител на това калпаво строително мероприятие и колко би струвал, ако той просто се обади на някоя фирма, която се занимава с саниране и поръча неговия апартамент единствено да бъде саниран. Разликата ще бъде, уверен съм в това, в пъти в полза на частния предприемач, а не този, който се възползва от тези оперативни програми. Тоест, освен че генерират корупция, те са вредни, както можем да видим. И интересното в случая е дали фирмата, която сега ще ремонтира, ще свали цялата облепена стиропорна изолация на блока или ще закърпат само горната част, която е паднала. Аз ще проверя това, ще следя за това и ще ви информирам своевременно. Много ви благодаря за вниманието. Чао!